играе. Давай им како, давай. Гледай, иска си играе. Чакай малко. Не им давай сега. Давай им зелен, давай им от ябълката. Да не яде вече? Яде ли вече? Не. А то? Чакай. Бънката и това ли не яде? Рики! Какво па изма? Чакай. Не ги закачай. Гледай. Иска да си играе. Иска си играе кот. Обаче зайчето бе. Дай вестника, бе. Айде. Нема 10 часа. Тъц. Това баба ти вела. Това сигурно му вика. Я ми набери да чуем. Най-бери да вече. Той звъни ти, бе. Не, хвъцнах. Викам сигурно е баба ти вела. Много ма како тя не го е видела. Слагай. Чакай малко. Слагай ли да го емша го измиеме. Още им го занеса. Какво си? Влади ме после слагай. Остай тук. Не е сложно. Ела ми поде. И се приближава. Капе ли го? Не, играй си с него. Играй си. Капе го за шията. Да. После ще го си служи. Играе си това с него. То е блютото, то. То ли е? То е блютото, как ще се върху, то да го е. Аз ще го отекам с Сузи, Суска. Чашки са ми. Сузи. Тия пиеш кафето. Ти аз си ги подаря, за една нова година. Не помниш? Аз си ги подаря. Такива, само такива ли бяха? По-малки ли бяха, не се спомня? Не по-малки, но. По-малки тия. Да, тия и тия. Ти ги подарих за Коледа и за нова година. Ще води улов, купал се води.